Така, днеска ще бием бъкчера. Ето, вижте как може би ще го победя. Как мисля да го победявам. Какво? Да, готов съм вече, свободен. Ето, ярито ми е на апгрейд 4. Арморът последният ми е на апгрейд на 19 вече. Това е четвърта апгрейд. И тук, ето. Това ми е на първия, но не мисля да го апгрейдам повече. Магията това. Повече нямаме. Така. О, не, благодаря. Правя видео. Нищо, че накрая като победиш Титана, на затъмнението си лоша. Тихо, бе. Снимам видео как го побеждавам. Кой? Този ли? Да, бътчера. Бутичкер. Той май е първия. Последния. Това ще... Ще го вижда много това, че го побеждава. Не съм го побеждавал. Не има живот, че си го побеждава. Не, в момента снимам. Почему стои звук, нали? Не, това си... Казах му... Няма звук да не скача, че... Не. Апки. Съм много сладко. Първи рунд. Добре, от втори рунд почва да скача. Ама на хелмите казах, че да видим на втория... На първи. Как сега скача? Това е хизи, като скочи, разклатва се. Ей, кръвоизлив! Значи не можа да ми го пуснеш. Ако ме оцели главата, ми пуска кръвоизлив. Няма магия. Добре, почти съм малко. С магията съм. Не стана! Не скочи! Приготви се да скача, ама... Бати Алекс е готов. Втори рунд. Я да видим, няма победи веднъж. Няма сега. Имам го, сега става 3 дни. Майко, не. Това е специален удар, не. Майко, трябва да ме удра, не. Бум! Какво? Бе, това беше странно. Да, това той хвърля. Да, си помисля, че по-бързо ще го хвърля. Той по-бавно. Ама е по-силно. Не се виждала ръка. Не мисля да правя. Не мисля да се висявам. Скочиш напред, го избягваш. Съвсема да е. Не обявява. Алекс го е победил на 2 пъти, бъкчера 1 път. Колко пъти трябва да победиш? 3 пъти. Какво? Ей, трябва да скоча. Няма си хвърля... Няма хвърляш, няма ли си да скочи? Няма скачаш. Няма... Значи не можах да го избегна. Няма. И като разтърсе всичко, какво става? Махаме много повече кръв. Много кръв на маха. Защо се биш тази сопа тогава? Не се сопа, яре. И то само с него можеш да го победиш. Така е бе. Що?
Браво, Победих Бътчера. Край. Кой подреди, че е този шеф? Това е третия. И Фришмит. Победих Бътчера. Той го хвача. Ей, победих Колко ти Бътчера. остава шеф? Отива на следващата страна. Колко шефа ти остава? Има 6 до Титана. Титана е 7-я. Сега до Е! четвърти клас. Хора, Сега ще му видите. вижте какво стана. Спечелих това. И покажем с какви апгрейди трябва да... И ето, отключих Wasp. четвърти, пиратските. Да. И хора, това беше от мен. Но ако не знаете как изглеждат при Wasp, нека да видите, че може би много се И апгрейдите да видите. Това ще се взема. Ще взема това. И ето новото. Така, сега ще видите. Да, трябва да го тегля. Сега няма да спирам видеото. Може да се всяка. Но това беше много яко. Това път не се радваме толкова, колкото на фермията. И с нас. Ти нещо поставя с пуска. Да, нещо се пуска. Да, докато спадам на пуска. Не пробвах съпроса и ето и так да се свия на юмората. И да, изтегли се. И сега ще видите какво ново се отключи. Let's see my upgrades. Докато мърдаме тази лампа да се пусне. Много приятно. Докато на колор. Какво? Голден катана има. Той ми каза, че... ето го, ето го, ето го. Касаригама. Да. Той го има и на първи. Той го има подобно на първи. Значи касаригамата е последното. Това... Корал нещо. Чакай. Корал... Приколс. Да. Корал О, приколс. майко! Най-после! Може да съм такова. Трябва да го купиш първо. Да. Та бухалка. Въздуха. Малки бъздоганчета. Да, те са готини. Аз ги търсим. Като палки. Това е като... като братите, като братите. Като меч. Не, като братите сега. Оня да го печелиш на 3. Да. Чакай малко. Да. И така, хора, ако искате, мога да ви покажа да видим един survival. Да, да видим дали има нови хора. Стана ми лошо, като видях това. Като видам тия, че са направо, бедна ми е фантазията. Я колко ми е изито. Вече биеш много по-силни от Бътчера. Не. Ама по-силни от... Това беше. Помислих си, че ще се направя като Бътчера. Този не е нов. Да идем и този не е нов. Слаб ли? Ами този втори. И на... Ти го Минимум смазал печелиш по 5000, максимум 80 500 пари. Ето един такъв рунг с нинджа. Не. Измерила съм на 80. Да идем тези рун. Той не е Колко рунда е survival? 10. Побеждава ли си го до сега? това е на нова страница, сега за пръв. Майко, на другата страница ги умират по-бързо от една магия. Мах им по-голяма част. Не, по-малко. Дарим. Този е нов. Да. Не знам. Почти на всяка страница има нещо като поръчка.
видях, че при Титана, станцията с Титана има едно нещо, което е по поръчката, само че по различен начин. Харикири! Вече съм... Да, много готино изглежда се. Айде, бе! Майко шокна, ма! Мода ритъм, е! Дем колко пъти спечелих. Да стане ми лошо. Да, хубавото е, че първите оръжия не ги чакаш да се правят. Но по-нататък трябва да ги чакаш. Да, ами само Линкс ни показах как се убива. Това не е лесно. Най-повече се търси как се убива Титана. Да. И е по-добре да посъпрали как се убива от всички шефове. Само за... Я? Нещо ли? Виж! Виж, бе? О! Ей това! Ето това... Има си наградни. Всъщност аз мога да се бъра. Ето го. Ето това. Assassin's Roboта и Assassin's Colot. Да. Съм на последната седмица. Безплатни. Да. Всъщност не са те. Я си го спомням. Ето как изглеждам, бе? другите. Но... Кръпчета. Как ли изглеждат? Аз съм... Ей тя. Не. Ей тя. Throwing spikes. Battering. Ево, needles. Тъв? Да, стои се побеждава ласка. No, but it's a new magic. Now I have a new magic. The magic of the butcher. Да. Аз си купих последната... Виж, купих си последната магия, която мога. Искаш ли да видиш? Айде, сега свършим. Спокойно, бе, да ги видим по... Те са като първите. Трябва да се зареда магията и да ви... Аз съм ги апгрейднал и веднъж. Да, ето. Обача! Фарбол! Да, и така, хора, това беше мен. Дано да ви е харесало как побеждавам бъчера и то на български. До нови срещи. Ще се видим когато имам ласп, което може да стане след 2 седмици или 3. Да, довиждане и до нови срещи.